Не искам да свиквам с гледката на пластмасови отпадъци сред природата. Искам да живея на чисто. Но само днес, само за един ден в България ще бъдат изхвърлени над 3 милиона пластмасови бутилки. Те няма да бъдат рециклирани. Те ще бъдат оставени да замърсяват някое природно кътче. Или ще бъдат заровени на някое сметище. Или пък ще се превърнат в отровен газ или пепел, ако бъдат изгорени на открито или в някой завод. Но има светлина в тунела. Всички знаем в Германия, че имат успех с рециклирането. Тяхният успех се дължи на тяхната депозитна система. За всяка пластмасова бутилка се депозира 25 цента, които получаваш обратно, когато върнеш пластмасовата бутилка обратно в магазин. Такава депозитна система се подготви в България от няколко години. Но времето лети, а тя не е на лице. И докато чакаме това да се случи, всеки един от нас ще изхвърли 113 пластмасови бутилки на година. Но всеки един от нас има силата да промени това. Поискайте от правителството национална депозитна система без повече отлагане. Депозитната система е ясна, справедлива, лесна. Депозитна система сега.